Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще ви разкажем за приоритетите на Белгия, която пое председателството на Европейския съюз от 1 януари и какво е важно за България. И още, кой е новият премиер на Франция. Започваме с новините от войната в Близкия изток. Американският държавен секретар Антони Блинкен е на посещение в Израел. Той разговаря с президента Ицхак Херцог и с премиера Бенямин Нетаняху. Междувременно израелските военни съобщиха, че са открили голяма фабрика за оръжие на Хамас в подземни тунели при операциите в Хан Юнис в южната част на Газа. Още от Теодора Гатева. Тел-Авив е последната спирка от поредната близкоисточна обиколка на Антони Блинкен от началото на войната между Израел и Хамас. Това е четвъртата ви обиколка от началото на войната в Газа и ние сме много благодарни за подкрепата и за ангажимента към сигурността на Израел и за това, че правите възможна победата ни в тази война. Пристигам от няколко държави – Турция, Гърция, Йордания, Катар, Обединените арабски емирства, Саудитска Арабия. Ще искам да споделя чутото от техните лидери с президента, както и с премиера по-късно днес. Ще поговорим и с семейства на заложници за нашите неуморни усилия за връщане на пленените. Четири арабски държави и Турция са изразили готовност заедно с Съединените щати да се включат във възстановяването на ивицата Газа след края на войната. Това е новината, която Блинкен ще предаде на израелските лидери. И за пореден път ще настоява израелската страна да направи повече за защита на цивилните. Междувременно израелската армия показа най-голямата открита до момента фабрика на Хамас за производство на оръжие. Влязохме във фабриката, в която са произвеждани ракети с голям обсек. Могат да поразяват цели на разстояние 100 км. Виждаме детонаторите, които са произвеждани с тези машини с цифрово програмно управление. Става дума за комплекс от тунели и цехове, а боеприпасите са произведени с материали с двойна употреба, твърди Тел-Авив. Те са изработени от желязо, от материали с двойно предназначение, предоставени от Израел за палестинците. Те е трябвало да отидат в селското стопанство, за торове, за земеделие. Машините с цифрово програмно управление са предназначени за болници. Цимента беше за да се подпомогне строителството. Вместо това Хамас построи терористична мрежа от тунели, превърна ракетите в свое основно производство и използва всичко, което може. От израелската армия информираха, че при поредна атака днес в Хан Юнис са убити около 40 палестински бойци. Габриел Атал е новият премиер на Франция. Президентът Макрон се спря на него след оставката на Елизабет Борн в петък. На 34 години Атал ще бъде най-младият министър-председател на Петата Френска република. Ще има ли други промени в правителството и в неговите политики? По темата ще говорим сега с нашия сътрудник във Франция Юлия Талева. Здравейте, Юлия! Най-напред кажете с какви качества Атал спечели тази номинация? Има ли той все пак достатъчно политически опит? Здравейте! Габриел Атал буквално преди няколко минути официално пое премиерския пост на Франция и със сигурност го получи благодарение на своята лоялност към президента Еммануел Макрон, тъй като се намира в неговите среди и членува в неговата партия още от самото начало на първата му кандидат-президентска кампания през 2017, макар че той е работил по-рано предимно социалистическите среди с Сеголен Роял, с Доминик Строскан и други фигури от левицата. Той е едно от най-доверените лица на президента до сега. Заемал е различни постове в правителството, включително е бил говорител на правителството и до сутринта беше министър на образованието. Като такъв се запомни с различни реформи за затягане на дисциплината и авторитета и всичко това го направи всъщност една доста популярна фигура, един от най-популярните в момента във френското мнозинство. Дори в една трудна ситуация, известен е като комуникативен, по-диалогичен и вероятно на това разчита президентът Макрон, като той изяви своята готовност да бъде последователен в това отношение и връща си. Виждаме кадри от събитията днес. Още малко сега от атмосферата. Ето какво каза току-що новият министър-председател на Франция.
Наистина искам да ви кажа, че споделям изцяло убеждението, че училището е най-мощното оръжие, с което разполагаме, за да променим обществото, и това убеждение се усилваше с всеки изминал ден на поста. Юлия, ремонтът на френското правителство беше очакван, но какви са основните цели на президентът Макрон с този ход? Да, наистина беше очаквано, затова много се говореше през последните дни. Самия той каза на нова година, че обещава една нова посока в управлението. Но преди всичко той се стреми в една сложна година, която започва. Търси едно по-младо лице, по-малко обременено в политиката, с непопулярност и по-както вече казах, диалогично. Разчита се особено на неговата способност да води преговори във вътрешно-политически план, защото е известно, че реформите, които прокарва Макрон, са много непопулярни. А през втория си президентски мандат той няма пълно парламентарно мнозинство и това беше много трудно на предшественичката на Атал, Елизабет Борн, която отнесе много негативно, изпълнявайки президентската програма. Във външната политика е особено важно за президента да има една нова фигура, по-популярна фигура за предстоящите европейски избори, която особено да се противостои на надигащия се отново крайно десен национален сбор, партията национален сбор, която има един нов млад, амбициозен и доста популярен лидер, Жордан Бардела, както и да изнесе на гърба си Олимпийските игри, които също има много задачи за премиера. Сега новият премиер трябва да номинира своите министри. Известни ли са вече някакви имена? Затова циркулират най-различни имена, но все още не може да се каже. Ясно е едно обаче, че тъй като се търси консенсусна фигура, задачата на новия премиер ще бъде да помирява различни тенденции, както в правителството, така и с опозицията. Известно е, разчу се в медиите още от снощи, че неговата номинация е закъсняла и заради протести сред някои членове на правителството, по-възрастни, като Бруно Люмер или Жерал Дарманен, ветерани в политиката, които не са одобрявали избора на толкова млад премиер. И вероятно ще се постига консенсус с избора на различни фигури от. Разбирам. Юлия, имаме още една минута. Да очакваме ли сериозни промени в курса на френското правителство сега? Франция е президентска република и може, както и самия Габриел Атал заяви току-що, едва ли се очакват някакви големи и драстични промени в изпълнението на президентската програма. Впрочем, опозицията вече не се въздържа от критики още преди номинацията и това подсказва, че ще има още много напрежение. Юлия, благодаря ти за този коментар. Мястото на България е в Шенген, в еврозоната и в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Това каза днес вицепремиера и министър на външните работи Мария Габриел по време на представенето в София на приоритетите на председателството на Европейския съюз. За 13-ти път то беше поето от Кралство Белгия. Сред приоритетите са върховенството на закона и демокрацията и помощта за Украина. По темата разговаряхме малко по-рано с посланника на страната у нас, Федерик Мюрис. Вижте. Добре дошъл в студиото, господин посланник. Защитата на върховенството на закона, демокрацията и единството на Европейския съюз е основен приоритет на вашето председателство. Какво означава това накратко? Първо, благодаря ви много за поканата. За мен е удоволствие да говоря пред вас за приоритетите на Белгийското председателство. Попитахте ме за демокрацията, правовата държава, единството. Трудно е да се обобщи всичко това, защото това е основата. Това, което бихме искали да видим по време на нашето председателство. Така че няколко думи за предисторията. Ние сме държава, която смята,
истината е, че в нашото ДНК са европейските ценности. И ние се шегуваме, че сме първата държава в Европейския съюз, която пое председателството през 58 година. Така че за сега вече минаваме за 13-ти път през това. Имаме опит, но имаме и ангажимент. И ангажиментът е, защото ние твърдо вярваме, че нашите белгийски национални интереси са в Европейския съюз и че нашите интереси са защитени най-добре в рамките на Европейския съюз, а не когато ги защитаваме индивидуално. Така че ние сме ангажиран, надежден партньор, знаем какво означава компромиса и искаме да бъдем един почтен посредник по време на нашето председателство. Също така обаче ние сме държава, която много добре знае какво искаме Европа да има в Европа и да няма в Европа. Именно тук е мястото на правовата държава, на демокрацията и единството. И така всичко това ще намери своето място в различните сфери. Бихме искали да играем своята роля, примерно по отношение на механизмите на правовата държава, нещо, което много сериозно приемаме. Изпълнението на член 7 и някои от основните условия, свързани с правовата държава. По време на нашето председателство ще имаме и институционалната работа и подкрепа на европейските институции, които имат много работа, т.е. трябва да се решават много проблеми. По отношение на разширяването, разбира се, това е стратегически въпрос за Европейския съюз, но и ние знаем, че както предимствата, така и правовата държава са много важни в този контекст. Така че това са все въпроси, с които ще се занимаваме по време на председателството, каква Европа искаме да имаме в бъдеще, но всичко това е много важно за нас. Председателството има амбициозна законодателна програма. Над 100 закона трябва да бъдат приети в Европейския парламент до края на мандата през април, включително реформите в миграционната политика и регулирането на изкуствения интелект. Кои от тях са с най-голям приоритет? Имаме да прилагаме много важни закони, стотина и дори повече да бъдат приети, но знаете, че по време на испанското председателство беше свързана много работа. Знаете, че работим в тройка и много от приоритетите се предават в хода на председателството. Така че много напреднахме по много от въпросите. Тоест има някои лесно изпълними задачи, които могат да бъдат изпълнени бързо, щом се получи политическа подкрепа и консенсус. Знаем, че има и финансови въпроси, и въпроси за банковото дело, за единния пазар. Вие споменахте изкуствения интелект. Вече много се направи по този въпрос и сме много близо до едно законодателно решение. Така че това са все приоритети, които са много важни за Белгийското председателство. А също така искаме една по-справедлива, по-социална Европа. Искаме да бъдат защитени въпросите, свързани с социалната сигурност в различните европейски държави, примерно здравеопазването, здравната сигурност и така нататък. Също друг въпрос, по който всички очакват да вървим напред, и вие знаете, че по тези въпроси се говори непрекъснато. И не винаги всичко опира до законодателни решения. Има и въпроси, свързани с финансите на Европейския съюз, как и къде искаме да харчим парите си, откъде ще дойдат тези пари и, разбира се, финансирането за Украйна е само един пример. Това са все теми, които са много тясно свързани с нашия законодателен дневен ред. Като говорим за пари, председателството планира среща на върха за бюджета на Европейския съюз на 1 февруари. Как Белгия възнамерява да се справи с най-трудния въпрос? 50 милиарда евро помощ за Украйна, които Унгария блокира през декември. 50 милиарда, да.
Лесният отговор е, като бъдем един почтен брокер, посредник. Но упражнението е сложно. Трябва да се постигне равновесие между различни приоритети. От една страна солидарността и усилията, свързани с Украина, от друга страна защитата на европейските граници, европейските граждани, глобалното място на Европа. Но виждаме, че има държави, които по тези въпроси са с по-различно мнение. И както говорихме за правовата държава първоначално, не трябва да изхвърлим и Юргана заедно с бебето. Така че всичко това ще бъде в нашия приоритет. Ако погледнете към решенията на съвета от 23 декември, ще видите, че има и задължения, които са свързани с 27-те държави или 26 и се намират евентуалните решения за тях. Унгария е член и на председателската тройка. Има обаче голяма разлика в позициите по важни въпроси. Добре ли върви работата в тройката с Унгария? Говорише се, че Унгария може и да не поеме председателството. Не съм чувал такова нещо. Сега, разбира се, не искам да спекулирам по отношение на неща, с които не съм запознат. Виждаме, че ако някоя държава не иска да поеме отговорността на председателството, това е възможно. И има предизвикателства, разбира се, но от белгийска гледна точка трябва да кажа, че ние работим задоволително заедно. Вие може би не знаете, че първата тройка в историята на Европейския съюз беше Испания, Унгария и Белгия през 2011 година. Вие сте посланник и в Северна Македония. Как Белгийското председателство ще работи по разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани? Районът загуби ли приоритет пред Украина и Молдова, които са много мотивирани? Позволете да кажа, че имам честа и удоволствието да бъда посланник не само на Република Северна Македония, но и на Албания. Така че познавам много добре тези държави. И смятам, че трябва по този начин да покажем какъв е балансът, за да бъде полезно едно председателство. Защото ние поставяме пръст на пулса на различните държави и деликатните за тях въпроси. Виждате отношенията с Молдова и с Украина. Са свързани, може би, и паралелно с процесите на Западните Балкани. Това е в рамките на процеса на разширяването, което е по-скоро стратегически въпрос, а не толкова технически. Не става въпрос за това. Така че процесът е по-различен. Трябва да огледаме различните аспекти и да видим по какъв начин да се намери обща позиция. Нашата надежда е да имаме междуправителствени срещи с Албания и Северна Македония през идните месеци, да водим преговори с Украина и Молдова, да проследим развитието на въпросите, свързани с Сърбия и Черна гора, които все още са отворено, и да видим как ще се развият нещата с Косово. Така че всичко това е свързано с конкретни политически трудности в региона. Примерно търкания между Албания и Гърция, промени в конституциите, диалога между Сърбия и Косово. Това са политически въпроси и бихме искали председателството, ако може, да помогне да се върви напред по тези теми. Разбира се, всичко е в ръцете на комисията. И накрая, но не на последно място, какво планира председателството по програмата за зеления преход на Европейския съюз?
Да, определено централна тема. И другата централна тема, която е свързана с срещата на COP28 и резултатите, които трябва да ни накарат да бягаме от минералните горива, да увеличаваме количествата възобновяема енергия, и да стигнем до някаква световна тенденция, един закон, ако щете, за да поемем от своята отговорност. И нашето председателство също работи по тези въпроси. Европейския съюз като цяло трябва, доколкото знае, да подготви план до 25-та година във връзка с ангажиментите поети в Дубай и начини за прилагане на мерки за неутрализиране на тенденциите в рамките на COP29. Така че, ако позволите, готови за 55% също е важен въпрос и това е също нещо, по което бихме искали да работим. И всичко това е свързано с нашия стратегически дневен ред. В крайна сметка искаме Европа да е по-конкурентна, да има по-голяма стратегическа автономност, как да отстоява своите интереси по отношение на енергетиката. Всичко това е много важно в рамките на амбициите на Белгийското председателство. Казахме вече, че това е един преходен период, преход поради предстоящите избори и така това ще се отрази на дневния ред за идните години. Така че бихме искали също да сложим на масата това, което предстои по тези важни въпроси. Благодаря ви за интервюто и желая успех на Белгийското председателство. Планът на Шарл Мишел да подаде предсрочна оставка от поста си като председател на Съвета на Европейския съюз даде тласък на преговорите за висшите постове в общността, пише днес Financial Times. Бившият италиански премиер Марио Драги е сочен за водещ претендент за поста. 76-годишният Драги е бил управител и на Централната европейска банка, като анализатори му приписват спасяването и стабилизирането на единната валута на блока. Вероятно ще се появят и други кандидати за ключовия пост, пише още изданието. Защо е важно бързо да се намери наследник на Мишел, който ще се кандидатира за евродепутат? Още по темата очаквайте в Посвета и у нас в 20 часа тази вечер. И накрая, всички усещаме студения фронт, който стана причина за рекордно ниски температури в скандинавските страни и се движи на юг. Очакват се най-мразовитите дни от началото на зимата и в други държави. В няколко департамента във Франция са задействани плановете за екстремно време. Очаква се да падне сняг и в Испания. В Великобритания се подготвят за снежни бури, издадено е предупреждение за заледяване. Пътищата на много места в страната са непроходими при зимни условия. В Лондон е активиран специален план, според който се отварят допълнителни помещения за бездомниците. Ниски температури се очакват и в Германия и Полша. Аз ви желая топъл и уютен следобед и гледайте БНТ. Довиждане!